Десен 5 минус къс 200. Ляв 5 минус къс 300. Ляв 5 минус къс 300. Ляв 5 минус къс 300. 300. Десен 4 плюс къс бърз 100. Десен 4 плюс къс бърз 100. Ляв 5 плюс къс 100. Ляв 4 минус къс. Ляв 4 минус къс, веднага десен 4 къс. Ляв 4 минус къс, веднага десен 4 къс. Десен 4 къс, 100. Десен 6 дълъг в 44 минус къс, 100. Десен 6 дълъг в 44 минус къс, 100. 44 минус къс, 100. Шикана, 100. Шикана, 100. Ляв 4 плюс къс бърз 200. Ляв 4 плюс къс бърз 200. Десен 5 плюс къс. Веднага ляв 5 къс в ляв 5 плюс къс S6 къс. Ляв 5 къс в ляв 5 плюс къс S6 къс. S6 къс 100. Десен 2 плюс 2. S6 къс 100. Десен 2 плюс 2. Десен 2 плюс 2. 100. Десен 6 къс. Веднага ляв 2 плюс. Ляв 2 плюс. Отвори за ляв 4 плюс къс бърз. Ляв 4 плюс къс бърз. 200. Десен 6 къс. S4 плюс къс бърз сечи. S4 плюс къс бърз сечи. 50. Десен 6 минус къс сечи. 100. Ляв 6 къс. S6 къс. S6 къс, 100, ляв 44 плюс къс, ляв 44 плюс къс, веднага десен 4, S3 плюс къс, сечи. Десен 4, S3 плюс къс, сечи. S3 плюс къс, сечи. 50. Десен 6. Десен 6, 50, ляв 6. Ляв 6, 100. Ляв 5 минус къс, S44 минус къс. Ляв 5 минус къс, S44 минус къс. S44 минус къс, 200. Ляв 6 къс, S6 минус къс. S6 минус къс, 100, ляв 6 къс. Ляв 6 къс, 200, десен 6 къс. Десен 6 къс, 200, десен 5 минус къс. Десен 5 минус къс, 200, шикан. Десен 5 минус къс, 200, шикан. Шикан, десен. Шикан, десен. Ляв 5 минус дълъг в 4 плюс къс, S5 минус къс. Ляв 5 минус дълъг в 4 плюс къс, S5 минус къс. S5 минус къс, веднага ляв 4 плюс къс, бърз отвори за ляв 5 минус къс. Ляв 5 минус къс, 200. Десен 4 минус, 4 минус къс, S4 плюс. Десен 4 минус, 4 минус къс, S4 плюс. S4 плюс, 200. Десен 6 къс, отвори за десен 4 плюс къс. Десен 6 къс, отвори за десен 4 плюс къс. Десен 4 плюс къс, веднага ляв 4 къс. Ляв 4 къс, 100. Ляв 4 къс, 100. Десен 2, десен 2, 100. Ляв 6 къс, S6 минус. S6 минус 100, финал. Финал, десен 5 минус къс. Някой се беше въртел и на двата...